Около 2000 ученици символично клекнаха в голямото междучасие за 1 минута и така отбелязаха и у нас Международния ден на тоалетната. Световната тоалетна организация се бори за правото на всеки човек да има достъп до хигиенични тоалетни. Ако се чудите какво искат да кажат тези деца, израз на една мечта за хубава училищна тоалетна. Децата напомниха на политиците, че имат нужда от модерни и чисти училищни тоалетни. Като е мръсно. Защо така? Ами, вътре не е много приятно. В смисъл, мръсно е, драскано е, мерише отвратително. Много деца не си пускат водата. Няма кранчета. Да. Няма сапун, топла вода и тоалетна хартия също. Да, и няма врати, което е най-гадното. По данни на неправителствени организации, повече от половината български ученици твърдят, че за нищо на света не биха отишли до училищната тоалетна. В България, например, на едно от първите места в Европа по рак на дебелото черво при хора под 35 годишна възраст. Една от основните причини за рак на дебелото черво е навика да стискаш. На месец могат да дойдат не повече от 100 лева с бюджета, който разполагаме. Това стига ли за сапун и тоалетна хартия? Не. Специално подредена изложба децата си представят тоалетната на бъдещето с музика, масички и лаптоп. За сега обаче на тоалетната на бъдещето са и достатъчни 3 неща – сапун, хартия и топла вода. За BTV новините, Мария Савкова.